през миналия сезон. С номер 17 Ивайло Димитров. С номер 12 Йордан Христов. Ето сега и нека да поздравим единствения футболист, който е извървял с Ботев пътя от В до А група с номер 14 и Ангел Рахов. И през новия сезон жълто-черната фанелка с номер 7 ще носи Мариан Огнянов. Следва двама младежки национали на България. Първи с номер 90 пред вас излиза Петър Атанасов. Петър Атанасов с номер 90. Всички знаете кой е определен за най-млад футболист в Б група през изминалия сезон. На вашето внимание номер 8 Тодор Неделев. И така, продължаваме вълната от млади обещаващи футболисти на Ботев с юношеските национали. Номер 28 Лазар Марин. Лазар Марин, номер 28. Номер 22 ще излезе на терена, а това е Радослав Терзиев. С номер 4 Петър Чубанов. Аплодисменти, не ви чувам. Тук трябваше да повикаме Лъчезар Ангелов, който обаче в момента се намира в Неапол, където е на пробив в един от големите италиански клубове Наполи. Пожелаваме му успех на Лучо и продължаваме нататъка. Добре дошъл на идващия от Левски с номер 89 Стефан Станчев. Ето и първият бразилски футболист. Всички ще го видим с номер 26, пристигналият от бразилския Гремио Проенде, Артур Енрике Рикардио Яма. Номер 26, Артур Енрике Рикардио Яма. Следва натрупалият опит в шампионска лига с екипа на Апоел Никозия и играл за последно в белгийския Лиерс, националният защитник на Македония Бобан Гранчаров. Бобан Гранчаров. Ретен един футболист, който е продукт на Пловдивската школа. Юношата на Марица е натрупал солиден стаж черноморец. Номер 6 на терена ще излезне Костадин Дяков. И така, добре дошъл на чешкия полузащитник, който в последните 5 сезона бе част от полският Висла Краков.
Томаш Иршак. Томаш Иршак. Щечери сезон в шотландския Хартс за последно играл в Алавес с номер 10 Рубен Гарсия Палосуелос. И нека да посрещнем още един млад футболист, който през новият шампионат ще лети в лятото на канарчетата. А това ято номер 18 в него ще бъде Станислав Костов. А ето и още една самба, бразилска самба от бразилския Демократа. Идва играчът, с който очакваме наистина много футболна самба. Номер 9, много аплодисменти за Вандер Сакраменто Виейра. А сега футболистът, който прекара почти цялата си кариера, да рече погледа на български Запалянко. Но за кратко време Фагрово показа, че за него няма тайни в играта. Няма тайни. С номер 19 идва Иван Цветков. И последен на терена от футболистите излиза човекът, който носи духа на Ботев в сърцето и душата си. Си дълги години отсъствие казваме добре дошъл у дома на капитана на Ботев Асен Карасов. Ето го и капитана Асен Карасов. И така, това са всички